И какво става, гайз? Добре дошли в днескашния влог. Днес сме 11-ти, както всъщност аз казах. Осъзнавам, че снимах една част от влога и я изтрих. И това го знам току-що. Браво, Янис. Добре дошли в днескашния влог. Днес сме 11-ти и сутринта направих много голяма простотия. Легнах си към 10:30, заспах към 11. А работа беше за 6:15 да стана, да си изкъпа, да се оправя. И ставам, нали, някакъв, чувствам се някакъв бодър, викам рано, аре, ще легна още 10 минути. Легнах още 10 минути, един съученик ме събуди към 7:30. Не станах 7:30. Събудих се в 8:30. А мен часовете са ми в 7:30. И да, много тъп. Ако чувате някакви странични звуци, съжалявам, просто нашите са в нас, сестра ми. И да. Днеска прочетох някои коментари и видях, че ми се накарахте, че много клатя камерата. Извинявам се, нали? Съжалявам, просто да. Цялата ми в момента е супер схвърлена и трябва да оправя. И мисля, че днеска трябва да направя две видеа, защото утре ще излизам. Уиш ми лек. Исках да кача влога за бетването, но се оказа, че трябва да го презапиша, защото познайте какво, не съм бил фокусиран през цялото време. Пълен идиот, но какво да направим? Какъв е живота. Та, писаха ми някакви хора, само момент да чекна, писаха ми да разкажа повече за себе си. Какво обичам да правя, какви игри играя. И като цяло ще направя влог за себе си, втора част, защото първият влог в канала е за мене си, обаче какви игри цъкаш, имаш ли мечти, за друго не се сещам. И написа един човек, дето следи канала от самото създаване, от както започнах да качвам. И да, някаква жена ми беше написала, за което много и благодаря. Рецепта за едно фрапе, ще я пробвам. Не съм сигурен кога, ще ви я да пробвам. Добре, ще легна, е тук, така, цак. То, аз съм Янис, на 17 години, от София, това всички го знаем. Да, мисля, че е полезно, защото ще е полезно за новите хора, тъй като не всеки ще тръгне да ми прелиства старите видеа в канала. В 11-ти клас съм, не съм много добър ученик като цяло. Не за друго, защото просто не влагам труд в учението си, което не е окей. Като цяло съм някакъв нормален тинейджер, брат. Не правя нещо по-различно или по-специално, или не съм някакъв по-добър в каквото и да е. Сравнително тъп съм, като визирам с това. Капацитета на мозъка ми. Да. Друго, в Даска уча графичен дизайн и програмиране. Като програмирането не ми е любимото нещо, а графичен дизайн е някакъв готин. Но имаме няколко под предмета, които са ни профила. Там се занимаваме с видеообработка и някакви простоти подобни. Наскоро снимахме късометражен филм, нали, филм с едни мои съученици. Може да видите в канала, ще оставя картичка ето тук. Като малко ми объркам, ако го държа така, аз ще изглеждам така. Това, което е от дясно, би трябвало да ми е това от ляво. Да, не знам, не съм сигурен. Така, обработвам си видеа от известно време, не съм много добър. Просто ми е някакво кеф да правя тези нещата с следенето на носа, нали? Сещате се. Примерно, някакви такива едитчета. Преди правих CSGO фрак мувита. Бях някакви много тъп. Мисля, че сега ако ги направиш са много по-добри. Но кой знаем. Да, не съм много добър, защото не съм вкарал и толкова прекалено много време. Направих си канала, за да може да осъществявам едни мои неща, които искам да осъществявам. Може би мечти, цели, да я знам. Но има разлика между цел и мечта. Целта, според мен, е нещо, което можеш да постигне с труд, докато мечтата е, може би, нещо, което се получава просто. Аз така го разбирам. Да, исках просто да говоря пред камера, беше ми интересно да пробвам, защото не съм пробвал нещо подобно до сега. И така, ще гледам да не мърдам с камерата, защото да, наистина много мърдах с камерата. И да, имам няколко идеи като цяло за бъдещето. Първо, не знам защо, много искам да запиша в надпис. Просто наистина ми е интересно актьорството като цяло. Нямам нищо общо с това, с актьорството, в смисъл, примерно да имам роднини, актьори или нещо такова. Просто ми е интересно, но знам, че там се влиза много трудно и трябва преди това да си учил, нали, по слухове. Трябва преди това да си учил, примерно, за да може да влезнеш въобще. И да, ще видим как ще се получат нещата. Това ми е една от мечтите. Другата мечта ми беше, като започнах канала, понеже се кефя на дрехи и обувки, главно обувки, нали? Не, че е много обувки, просто се кефя на обувки, брат. Една от мечтите ми е да някой ден, живот и здраве, да стигна до такова ниво канала, че да съм интересен на някой магазин за дрехи, обувки и примерно да ми пращат дрехи и обувки за ревю и такива неща. Това е
това ми е мечтата. Някакво. Абе, си се може за някои хора да е смешно, но да. На мен ми е това, не знам защо. Много ми е мерак да видя какво е. Много ми е мерак да се осъществи. Но ще видим, всичко става с бачкане, защото то може да си го превърна в цел, но ако е цел, по-скоро. Абе, не знам, за момента не мога да си го обясня защо. За момента към графа мечти. За момента към графа мечти, не мисля, че се получава толкова лесно. Ще се получава толкова лесно нещата. Но да, ще видим. Друго за мен, обичам много да слушам музика, слушам главно трап, български трап. Обожавам да слушам албуми. Мисля, като си пусна един албум, да си го изслушам. Много е приятно да проследиш една история чрез албум или просто да изслушаш тези песни, подредени точно по този начин. Създават едно чувство и докато ги слушаш, си създаваш спомени след време, като ги слушаш. Нали, всеки знае това чувство. Да. Напоследък, между другото, откакто почнах да правя влогове, аз това съм казвал и преди, спрях да цъкам. Иначе обичах много да играя CS. Историята с бетването е свързана с CSGO скинове, между другото. Стигал съм МГЕ, даже в момента съм МГЕ. Това ми е най-високия ранг CS. Не съм много добър. И напоследък, между другото, си създавах една като рутина, която е много приятна. Пускам си примерно подкастите на Comedy Club-а, защото много ги обичам. Пускам си подкастите на Comedy Club-а и докато ги слушам, си цъкам Euro Truck. Не знам, много ми е чил. Защото играта е някаква неангажираща и сега като уча листовките и ходя на кормуване ми е някаква една идея по-интересна ми е. И да, и двете неща се съчетават много добре и по този начин си почивам. Много ми е чил. И да, имам идея да работя QA някъде, понеже брат ми е QA и мисля, че това ми е една от най-удачни. В смисъл, мисля, че това е едно от нещата, които би ми било интересно да работя и би ми харесвало. В смисъл, ще ми харесва. Но да, ще видим как ще развиват нещата, тъй като никога не съм предполагал, че някога ще работя в Макдоналдс. Така че, кой знае, мога стана майстор брат или нещо е такова. Не се знаех какво може да поднесе живота като цяло. Като цяло натам съм се ориентирал. Нали сега, ако евентуално си осъществил мечтата за това с YouTube и всичко, ще бъде много яко, ако ми се превърне в нещо като работа, но пък като се замисля, има и другата граница. Понеже нещо като ви стане работа и като трябва да го правите, вече клони към неприятно. И да, като цяло е хубаво, примерно сега мен YouTube, това с обработването на видеа ми е някакво готино ми е да го правя, някакво влагам суперно време, но все пак е някакво готино. И го писато, реално работа може да се нарече всичко, не е задължително за мен лично, не е задължително да изкарате приходи, нали, защото някои хора така го възприемат. Но работа е всичко, в което влагате труд, е някакъв вид работа. Няма значение дали след това ще ви се отплати този труд или не. Работа е. Тогава аз и го възприемам като хоби, брат. Реших да стигам пред камера и бум, ето, бам, си. Някак се получиха нещата. Благодарение на Деян. Много яко. Тогава, благодаря за 750 абоната, между другото. Доближаваме се до целта, която си бях поставил за края на годината, за което много ви благодаря, гайз. Ево за всичките мили коментари отново. Много ме зареждате, много е готино. И да, надявам се да сте поразбрали нещо повече за мен, за моите цели и за моите мечти. Като цяло нищо специално, като се замисля. Ако сигурно доста хора имат сходни интереси и мечти като моите, брате, да я знам. Сигурно се надявам да не се чуват странични, защото тук се чувате някакво много тъпо. И между другото, много ми чува е така, държа си камерата, просто съм се облегнал и си лафя. Много готино, много приятно. И да, имам да оправям супер много неща. Ще се опитам да запиша влога за бетванията, човек. Трябва да запиша това нещо. Да, между другото, фън факт или не толкова фън, тази камера не е моя. Тя е на брат ми, реално. И ми дай да я ползвам, за което много благодаря. Като замисля, ако не са някои хора от живота ми, човек. Ако не са някои хора от живота ми, аз въобще нямаше да правя каквото и да е. Много неща нямаше да се случат по този начин, които... What the fuck? Примерно един мой съученик, толкова, даже и днеска, толкова много ми е помогнал. Значи този човек във всичко, буквално в толкова много неща, в които аз съм правил, ме е подкрепил. Дали е било финансово, дали е било, ще ми каже нещо. Много благодаря. Ево ми. И аз не знам как мога да му, не мога да му се отплатя на този човек, разбирате. Толкова много е направил за мен, наистина. Хубаво е да имате такива хора до вас, понеже сам много трудно. Много трудно сам ще се справите в каквото и да е начинание. Винаги трябва някой до вас. Няма значение дали е семейство или приятел или каквото и да. Трябва някой до вас. И аз много се радвам, че има такива хора до мен. Защото
Със сигурност не при всички хора го има това нещо. Не всички ги е огряла тая щастлива звезда, или ако мога така да го нарека. И дава, че 15 минути бръщолява глупости, нещо такова. И слагам край на този влог. Благодаря много, че ми слушахте, гайс. И слушахте ми моите размисли, моите неща в главата, изказани на глас. Много ви благодаря. Ще опитам да снимам навънка повече малко. Искам влоговете да са по-интересни, но същевременно ще бъда изцяло себе си. Това, че повече хора ще го видят, аз съм си простак. Така че. Много ви благодаря. Зарадвахте ме отново с всички коментари. Повтарям сега и само. Наистина имам чувство, че трябва някакси да се отблагодаря и не знам как. И затова просто ще продължа да си влагам труда в това да заснемам видеята и да ги обработвам просто и сестра ми крещи, разбира се. Благодаря, че изгледахте клипа. Харесате, ако е харесало, коментирайте, абонирайте се, разбира се, споделете клипа с приятели, може да ме последвате в Instagram, долу линк в описанието. Благодаря ви, че останахте до края и ви желая всичко добро, гайс. Виждаме се утре, както винаги. Айде!